Тези момчета всеки ден с телата си спират този безпрецедентен натиск, който е най-голям от началото на беженската криза. Това съоръжение не е до там годно да ги запази или по някакъв начин да им помогне. Всеки ден това съоръжение се кърпи, поддържа от тях, но постоянно и всеки ден се натъкват на такива дупки, те спират, обработват ги, правят всичко възможно да затворят границата там, където се отворила подобна пробойна. В случая става въпрос за криминално деяние, става въпрос за изключителна агресия. За пръв път се подхожда по този начин. До тук ние сме се стремили нашите служители да изпълняват задълженията си без да причиняват щети ненужни на тези хора, които се опитват да преминат границата. Но при такава агресия, която ескалира, която стига до използване на огнестрелно оръжие, от тук нататък ние ще отговорим с необходимата сила на тази агресия и ви уверявам, че ако има инциденти на границата, няма се посока на нашите служители. Какво означава това гневен? Това означава, че ще бъдем абсолютно безкомпромисни към всеки, който създава опасност за живота и здравето на служителите ни по границата. Също възнамерявам, днес очаквам всеки момент да имам разговор с министър Сойлу, турския министър на вътрешните работи. Ще изисквам турската страна да подходи активно, както ние, да разбие каналджийските мрежи там в Турция. Поискал съм същото от Европол, поискал съм същото от Европейската комисия. Докато тези каналджийски мрежи не бъдат разбити изцяло, всеки ден наши или други служители подобни ще излагат живота си на риск. Няма да позволя нашите да се случват това с тях. Надявам се също да направят колегите по отношение на техните. Има ли уверение за съдействие от турска страна? В крайна сметка, ако те не ги допускат, те няма да стигат до нашата граница. Категорично има уверение за съдействие. Турция много вдигна нивото на съдействие през последните месец и половина. И това се вижда, тъй като ние успяхме да причупим кривата на мигрантския натиск един месец по-рано от очакваното. Миналата година тя се причупва надолу чак след края на октомври. Сега се причупи надолу след края на септември. Това е следствие на помощта на турската страна, но ние ще изискваме още по-голяма активност от турската страна, макар че те са ангажирани с натиска, който имат те по границата с Сирия и Афганистан. От наша страна ще има ли допълнително военни, които ще бъдат и граничари, които допълнително ще бъдат? От наша страна ще има, както ви каза главния секретар, доста по мощни оръжия, които ще бъдат включени в опазването на границата и ще се използват при всяко съмнение, че е застрашен живот или здравето на наш граничен полицай или военнослужащ. Това означава ли стрелба? Това означава стрелба. Преди месец аз бях тук отново в Елхово и дадох ясни и недвусмислени указания на нашите служители да използват оръжие във всеки случай, в който това се налага. Много имат ли оръжие, подготвени ли са тази имат сутрин? Оръжие и са заявиха, подготвени. Че не са готови за подобна работа, че нямат оборудване, че нямат включително и комуникационна връзка. Първо, за няколко месеца ние направихме изключително много в това отношение. Както по отношение на оградата, която беше ремонтирана, така по отношение на подобряване на връзката, така по отношение на обезпечаване техническо на границата. Милиони бяха вложени в това да се дообезпечи границата технически. Има още какво да се прави, работим по план. Получихме помощ сериозно от Европейската комисия и всички тези средства ги включваме в техническо обезпечаване. Предвидели сме допълнителен щат на гранична полиция, за да може гранична полиция сама да защитава границата. Там има професионалисти подготвени точно в тази насока. Така че нашата цел е да направим така, че гранична полиция, подпомогната с достатъчно надежна техника, да се справя с тези задачи. Това без един коментар, че тези хора, които са там, са от районни управления, те не знаят как да се справят на границата. Ние правим вече, правим необходимото, не считано от днес, а назад във времето, считано от месец и половина. Предвидили сме такъв щат и сме го предложили. Добре, в какъв срок е възможно тези хора да бъдат по-добре подготвени, да бъдат наистина да имат оръжие, да могат да боравят, да бъдат адекватни на тежката ситуация? Хората имат оръжие, ситуацията се променя. Това е първото нападение с огнестрелно оръжие от страна на мигранти. Първото нападение. Имаше ескалация, по този повод сме ги предупредили. Не се допуснаха многократно, имаше случаи на опити да бъдат нападнати наши хора с хладно оръжие, нито един такъв опит не успя. Така че те реагираха адекватно. В случая говорим за огнестрелно оръжие, използвано от засада, използвано в ситуация, в която много трудно може да се предпази някой наш служител. Коментираха се бронежилетки. Тези хора по цял ден патрулират там с една тежка бронежилетка. Това трудно може да се случи. И видяхте, че попадението е в случая в главата на служителя. Така че много моля,
експертите, когато вземат позиции, да бъдат обективни и все пак да имаме уважение към тези хора, които денонощно там с телата си защитават границата. А ще могат ли да ги използват оръжията вашите колеги и ще посмеят? Ще могат. Голяма част от нашите колеги са изключително добре подготвени, боравят изключително добре с оръжието. Аз лично ще поема отговорност и ще посмеят, уверявам. А военните ще имат ли право да стрелят? Са се натъкнали там. Военните и сега имат право да стрелят. Въпросът е, че има различно ниво на подготовка за справяне с такава ситуация на граничните полицаи и на военните. По дефиниция, знаете, военните отдавна не участват в активни военни действия. По-скоро те са концентрирани върху охрана, по-скоро са концентрирани върху позиционна охрана, затова ние правим смесени наряди, за да има там граничен полицай, който добре познава района и който има друг тип тактика на действие. Как точно се е случило? Дали са били следени, така общо взето, как е станало това? Не, не са били следени, каза ви главният секретар. Видели са пробойната, спрели са веднага, за да вземат мерки. В момента, в който са спрели, тъй като те имат фенери, които светят и ги правят мишени, за съжаление, в случая, това няма да се повтори. Работи ли видеонаблюдението в тази част? Е произведен изстрел. Първият изстрел е бил фатален. Работи ли видеонаблюдението в тази част? Установени ли са тези хора толкова територия? В смисъл, заснети ли са? През нощта видеонаблюдението хваща силуети. Не хваща хора, както нали, вие поставяте въпроса, така че да бъдат разпознати. Хората... Не, аз не говоря за разпознаване, имам предвид за механизъм, на къде са тръгнали, за да бъде предадена тази информация. Знае се на къде са тръгнали, тя незабавно е предадена. Свързали сме се с координационния център, изпратили се екипи, турските колеги. За съжаление, малко са се разминали пристигането на екипите с оттеглянето на тази група. А колко хора са били групата? Точно брой не мога да ви кажа в момента, но турската страна работи активно, ние работим активно, правят се огледи от двете страни на оградата в момента на мястото на инцидента. Имаме уверение за пълно взаимодействие, както и че ще ни бъде предоставена цялата информация от турска страна, така че ще ви дадем допълнителна информация веднага, що ме получим. Хората от Боляровския край продължават да твърдят, че момчетата, които отиват на тяхна територия, на границата с Болярово и Елхово, са неподготвени, защото идват от други места. Този въпрос вече сме го решили. Имахме среща с главния секретар, с кмета на Болярово. Там ще бъде направено териториално отделение, изцяло изградено от хора от Болярово, които ще защитават границата там. Около 40 човека са техните гранични полицаи, ще бъдат ситуирани там на място от Болярово и ще поемат тези функции. Преди може би две седмици сме коментирали това с кмета. Загиналият полицай от колко години е служител? От малко повече от 8 години е служител. Има достатъчно опит. Просто безпрецедентна е тази ситуация. И те нямат тренинга. Години наред не е имало подобно нещо, стрелба по границата. Не се е случвало. Надявам се, разбирате, че колкото и теоретично да са подготвени, те не са се сблъсквали с такава ситуация в течение на много години. Как се отразява? Двупосочно. Естествено, съболезнования и за близките, и за колегите. Естествено, всички ние сме покусени. Днес е празника на полицията. Няма да празнуваме по никакъв начин, но от друга страна ни мобилизира. И сме амбицирани да направим така, че нещата да се подобрят. Така че точно това ще направим в този случай. Някакви кадрови промени? Няма повод за кадрови промени. Това, че някой изрод е решил да стреля през границата, не може да правим всеки ден кадрови промени. Ако имаше грешка в подхода, в тактиката, в... Тук говорим за една изключително гнусна проява на човек, който вярвам, че ще бъде издиран и изправен пред закон. Казвате, така, че срещнете с турския си колега, кога очаквате това да се случи? Днес очаквам да проведем телефонен разговор, тъй като той не е в Турция. По най-бързия начин имаме отлична комуникация с министър Сулейман. Ако бъде заловен, къде ще бъде съден? В България или в Турция? Ще бъде съден в Турция. Така че няма как да бъде съден в България.